Не, там отляво мини. Сега отляво. След прасето там, даже ти ще го разминиш прасето. Прасето. Виж какъв е дебел човек, голям. Да. Свинята. Да, ма петицата. Свинята. Този къде ни заобиколил? Сега ще го ръка седна. Ах, как ми се измъкна! Стига, бе! У нас пробит бак. Опасность возгорания. Та е бягал тука, бе! Как щях да го блъсна, как щях да го издумкам? Паси тъпотията. Слушай сега, що че спотнат и ще те разцепят газа. Сериозно ти говоря, те точно ти правят с карта за тежките танкове е супер гадна, небалансирана. Виждаш ли как отиват бързо да отиват? Светна Карай сега напред. Няма значение, че светнат, не спирай, няма да спираш така. В движение го цепнах. Право. Да. Юша. Той то спрайте с модовете, Юша. Браво, е. Чай, направо му го вкарах. Анте, давай, ти не мога да пробият, давай. Анта, кафана го на верига, давай, помпи го, ти бързо презареждаш, няма да го пускаш. 15 дна фащаш за газа и няма да я пускаш, брат. Сега може да тук като стоиш, нищо не правиш, може да удариш два пъти на шорна откъдето отцели. Не, то са като свет не заминаваш, брат. Бягай, газ. Казах си, ти светни ще умираш с това там. Разбираш ли? Кавалера, пръсни го майка му. Оцелих, мисля, че го оцелих, ама... Прибери се до твоя човек, отиди до твоя човек, че тук си такъв. Тук си уязвим. Пак правиш нещо, което не ти трябва, брат. Бъде да замправя там. Давай, стреляй. Отиди до него. Дай назад. След завърти танка напред, наляво, управлявай малко. Дай малко гол вкараш, брат, един танк не му управлява. Стреляй, който виждаш. Ти ти пада се уредят. Стига, бе. Гледай го този... Абе, махай се, бе. Гледай го, бе. Абе... Тега ти скъпаняка. Вместо да захапиш старото кебабче, оха... Дай. Я оцели го, е. Да. Аз не знаеш, че съм с малко забавен. Виж, че някой ти пише, бе, брат. Ляло, никой не допускай те 67 за тебе, човек. Ще върти, ето виж, ще тъската за обикаля. А така е. Да, чуе надолу. Чуе надолу там на E0. Ръгай. Не карай назад, танка вари по-бързо напред, давай. Те 28 не излез преди, като не може да играе като бях бот, тъй като тебе същия. Слабак от начало, няма как. Всеки е преминал през това нещо. И като играх брат с Т28 го псувах, че е много убит танк, много гарен, много отвратителен. И после брат, като почнах да разбирам играта, си викам, той танка не е бил убит, брат, аз съм бил убит. Виж, то ще го вземеш целя. Давай. Фу! Уръдия се отиде. Тъй бак, кучето му, запалита, давай четворката, бързо, четворката. Добре боекомплекта, 5-2. Свърши, те ме убиха. Tripping, bro. You tripping!
Та запалиха, бяга от тука, брат. Бяга от тука. Единия път та запалиха, боекомплекта. Втори път та запали. Бяга от тука, си би мамата. Всичко им дари, бе, брат. Всичко им дай на тези копелета, бе, брат. Бяга от тука. 2 пъти ни проби крусейдъра, то тъпия кашон с фугас да го вземеш на един път, брат. Бяга от тука. Просто си игра са на сериш, нищо не мога да направиш, брат. Ти си минус 25% RNG, те са плюс, то си личи. Бяга от тука. Ще убият. Чакай сега, ти си мишка, ти си петица срещу седмици, ти си мишка, разбираш? Да, ти си отдолу. Винаги трябва да гледаш там. Да е назад. Аз заради ти казах, трябваше да стоиш, ама изтървах за 1 секунда, видях една курва. Брат, ти веднага остава. Сега ще те убия, ако те оцели, брат. Върнах си го. За дет ма цепи толкова. Така. Сега отиди на тия, сам той въка, не знам къде ще отиде, най-накрая. Браво, ти направи битка, бе, човек. 1300 спот, КВ1 спотар, брат. КВ1 скаута. Сега ще ви покажа аз. They love it when I turn up the bass.